на населени места на Ивайловград, както и на кмет на община на Ивайловград. Давам думата на председателя на ОИК Ивайловград, който е Красен Кръстев, да обяви резултатите. Добър ден на всички. Ще започна с обявяване на новоизбраните общински съветници в новия общински съвет в Ивайловград. Красимир Илиев Димитров, Златил Димитров Хаджиев, Иван Желязков Димитров, Венцислав Солов Токов, Снежка Николова Деливана, Дарина Михайлова Кисьова, Николина Димитрова Райкова Николова, Стефан Иванов Танев, Стефка Костадинова Тамахкярова, Стоян Димитров Стоянов, Йордан Николов Хараджиев, Ахмед Мимун Хасан и Асен Янков Хаджиев.